Добро утро от Хошимин, където за нас започва и втория ден от този пътепис. Благодаря ви, че отново сте с нас и ви благодаря, че станахте част от нашия скромен клуб на пътешественика, като се абонирахте за този канал. Днешното утре започва по малко по-шумен от обикновено начин. Причината за покачените децибели, които се носиха от един живописен будистки храм с име Пхунг Сон. Там в двора група от местни ученици пресъздаваха танца на лъва. Този така наречен танц е най-известен в Китай, но е често срещан и в други азиатски държави, като Виетнам, например. Този ритуал е форма на традиционно изкуство, свързано с религията, в което движението на лъва носи благоденствие и късмет. Този танц най-често се практикува около китайската нова година и други традиционни културни и религиозни фестивали. В наши дни той може да се срещне и при откриването на нов бизнес, сватби или при визити на специални гости. Танц на лъва най-често се изпълнява от двама танцори, един от които управлява главата, а другия тялото на лъва. Трябва да се направи разлика от танца на дракона, който е друг популярен за този район танц. А там, под тялото на дракона има разположени поне 6 танцора, което разбира се е и съвсем различна символика. Както вече споменах, за мнозина този танц е свързан преди всичко с духовното. Мнозина го свързват с китайската нова година, когато на хиляди места този танц се използва като ритуал за пречистване от зли духове, които не биват допускани да навлезат в новата година. В наши дни обаче този танц се е превърнал по-скоро в ритуал със състезателен характер. На по-наблюдателните от вас може би ви е направило впечатление, че движенията на лъва имат прилика с движенията на някое бойно изкуство. И това има своята истина, защото голяма част от танца има елементи от кунг-фу. Понеже днес по-голямата част от деня ни е на духовна тематика, ми се иска да се опитам да обясня и подредбата на буддийските храмове, която е типична не само за Виетнам, но и като цяло за тази част на света. Храмът много често наподобява формата на древен императорски дворец. В повечето случаи входа на сградата е насочен на юг. Непосредствено след влизането ви в сградата вие ще се озовете в предната зала, където ще видите 4 дървени статуи на Буда. Те са разположени по две от двете страни на входа. Тяхната цел е да пази храма. Главната зала или централната зала е мястото за молитви. Тук вярващи палят и оставят ароматни пръчици в поставените там гърнета пълни с пясък. Интересното тук е, че броят на поставените пръчици определя и целта на запалването им. А именно, ако запалите 3, то това се прави за просперитет и късмет. Ако запалите 5, това ще ви донесе протекции на дома и семейството. 7 се палят с цел изцеление и духовно възвишение, а ако пък запалите 9, то вие ще се надявате да бъдете наградени с успех. В централната зала бихте могли да отправите молитвите си по друг начин, а именно ако ги напишете на листче и ги закачите на стената. Вярва се, че вятъра прочита молитвите и ги издига високо във въздуха, а оттам те се връщат изпълнени обратно при вас. Без да се впускам в детайли и обяснения за следващия храм, който посетихме днес, искам да ви представя няколко кадри от безспорно от един от най-впечатляващите и задължителни за посещение духовни центрове в града, а именно храмът Чуавамплат или храмът на 10 000 Буди. Както името вече може би подсказва, в този 4-етажен храм може да видите 10 000 статуи на Буда, поместени на площ от над 600 квадратни метра.
нека спрем до тук с духовния туризъм и нека се съсредоточим в любимото ни безцелно разхождане по улиците на непознат за нас град. Така премина и следобеда ни, а вятър ни отвя и до един от многото традиционни хранителни пазари тук. Ако трябва да бъда честен, това бе и мястото, в което за пръв път изпитахме силен културен шок. Това бе породено не от безспорно богатото разнообразие, а от начина, по който се съхранява то. Месо, миди, риба с кариди се пекат спокойно на над 40 градусовото слънце, а до тях живи гълъби, петли и кокошки махат силно с крила. Споменах и гълъби и няма как да не отбележи и факта, че за местните гълъб с ориз е напълно нормално ястие. Този вид пазари са разположени в периферията на града, далеч от модерната централна част. Тук туристи няма или са рядкост. Цените тук според местните са в пъти по-ниски от тези в супермаркетите, а отново според местни качеството на всичко било доста по-добро. Това за нас не бе определящ фактор, защото самия вид и позициониране на местните продукти не ни даваше мира, а всичко това заедно с уханието, което се носеше наоколо, определено ни захрани с огромна доза скептицизъм за думите на местните. Специфично чувство се прокрада у нас и когато разбрахме, че дистрибуторите на ресторантите идват именно тук, за да зареждат своите обекти. Това според нас е един хубав повод човек да опита вегетарианството, макар и за кратко. Да, определено тази екзотика ни дойде малко в повече и определено предишните гледки ни накараха да пропуснем покупката на пресни плодове и зеленчуци от това място. Те наистина бяха много свежи и вкусни, но нещо в нас не ни даваше възможността да го направим. Обаче пък от друга страна, точно в това идва и чара да се пътува по такива места, защото ненормалното за едни е нормално за други, а това може само да обогати човека, който пътува. Последна спирка, за която заслужава да ви обърне внимание през този втори ден от нашата разходка в Хо Ши Мин, избрахме и местната централна поща, която е една от главните туристически атракции тук. Нямаше как да не изхарчим и по възможно най-якия начин 10 лева, с които закупихме картички и ги изпратихме до България. Това бе и доста приятна изненада за взелите ги след около 2 седмици получатели. Благодарим ви, че бяхме заедно, благодарим ви, че се разходихте с нас и че се абонирахте за канала. До нови срещи и до скоро!